Здравейте, в днешният клип ще ви покажа тиквички по-гръцки. Казвам по-гръцки, защото има много интерпретации на тази рецепта. Това е просто една от версиите, може би. Използвам панировка, която по принцип прилагам, когато пържа риба. Като тиквичките по-гръцки има доста вариации. Много хора препоръчват да се накиснат в ледена студена вода или пък да се направи панировка тип темпура. Това, което аз използвам, е просто бяло брашно, царевично брашно, бира, прясно мляко и едно яйце, като вкусяваме по желание с сол, пипер. Като тук пропускам и накисването в студената вода. Най-важните точки са тиквичките наистина да са нарязани супер тънко. Ще видите как да го направите малко по-нататък в клипа. И мазнината ви да е с правилната температура, като най-лесно, ако нямате термометър, това става с просто пускате една-две тиквички и преценявате. Ако е твърде студено олиото, те ще потънат на дъното, изобщо няма да се появят балончета. Ако пък е твърде горещо, ще започне рязко пържене, дори може мазнината да започне да пуши. Така че трябва да е умерена, не е прекалено слаба, но да не е и на максимална степен. Нека да преминем към необходимите продукти и самият клип. Тук имах малък проблем с микрофона, за което се извинявам. Показвам, че ще сложим бяло брашно, царевично брашно, защото царевичното брашно придава една по-хрупка текстура. Яйцето, бирата, прясното мляко, солта и пипера, както казах в началото. В голяма купа смесвам сухите съставки. А именно бялото брашно, царевичното, които са в равни съотношения, 2-3 щипки сол и малко бял пипер. Разбърквам добре, след което ще подготвя и течните съставки. В другата купа си смесвам яйцето с прясното мляко и бирата. И прибавям към сухата смес. Както виждате, получава се доста плътна маса, в която обаче няма бучки. Сега ще я доразредя с още малко мляко. Сместа трябва да е малко по-гъста от смес за палачинки. Ставяме на страна да почива. По принцип е хубаво да се изберат възможно най-малките тиквички, защото са по-подходящи, тъй като в тях няма чак толкова много семки. Премахвам им от двете страни дръжките и дупетата. Сега има два варианта за получаване на много тънки ленти. Единият е с белачка за зеленчуци. По този начин. Виждате, стават много финни, което ще ни осигури и тази хрупкавост в последствие. Когато остане вече по-малко парче, е по-лесно, ако го поставите на дъската и издърпате по този начин. Като тази, която остава по-дебела, също може да се изпържи, просто няма да е толкова хрупкава. А друг начин да си ги нарежете е с помощта на ренде, ако разполагате с такова, на най-тънката степен, като естествено внимавате да не си подрежете върха на пръста. Както виждате, ленцичките стават горе-долу с еквивалентна дебелина, така че и по двата метода ще получите добър крайен резултат. Докато режа ленчиките, си пускам олиото да загрява на умерена степен и така докато финиширам всички тиквички. Тук вече съм си направил сетъпа за изпържване на тиквичките. Както виждате, първите, които са тестови, за да видя дали мазнината ми е достатъчно гореща, са вече готови. Като
Искам само да чуете този звук. Изключително хрупкави, като имайте на предвид, че за да останат хрупкави, трябва да ги сервирате и да ги хапате на момента. Ако останат малко по-дълго, ще омекнат, ще станат като обикновените пържени тиквички. Та, за изпържването, след като котлонът ни е на умерена температура и олиото се е сгорещило достатъчно добре, просто потапям тиквичките в сместа, като ги отцеждам добре, да няма прекалено много по тях. И поставям една след друга по 2 по 3. Изпържването им става изключително бързо, тъй като са много тънки. Ако имате фритюрник, ще стане още по-бързо, тъй като за да направя масената баня, използвам касерола, защото в тигана ще отиде твърде много олио. И съответно сега нямам достатъчно пространство. Но как ще видите, изпържването им отнема буквално по няколко секунди от всяка страна. Доста рецепти предлагат тиквичките да се накиснат в ледено студена вода. Това е удачно, особено ако се прави панировка тип темпура. Но за тази рецепта няма кой знае какво голямо значение и разликата няма да е особено голяма също. Както виждате, за 30 на секунди вече са с приятен златист цвят. И мога да поставям следващите. Най-безопасно е с щипка, но ако нямате, може да ги пускате и с ръка. Като гледам да не ги скупчвам повече от 3-4 наведнъж, защото има вероятност да залепнат. А и температурата на олиото спада доста по-бързо. Хубаво е да ги отцеждате на хартия за печене, за да се премахне излишната мазнина. Ако олиото ви не е достатъчно нагрято, има вероятност да не се получи точно този ефект, така че ще трябва да си позасилите котлона. Ако пък е прекалено горещо, има опасност много бързо да почерняват направо и олиото ви да започне да пуши. Затова трябва да си оцелите златната среда с един-два опита, най-вероятно ще успеете да го направите. Другото, което е важно, да не се скупчват една върху друга, тъй като това веднага ще ги спари, ще се задушат и ще омекнат. Така, тук вече имам горе-долу една порция и сега ще я сервираме. Тук вече съм си приготвил малко млечен сос, съвсем обикновен е, просто кисело мляко, една лъжица майонеза, малко чесън, като в случая нямах копър, затова използвах малко див лук, за да има зеленика. И около него просто нареждам изпържените тиквички. Както видяхте, не отнема кой знае колко време, а резултатът е доста добър. Но това си е доста неблагодарна работа, защото един човек стои постоянно на котлона и пържи, а тиквичките изчезват за секунди след това от тайфата, която чака настървено отстрани. И сега да ги опитам вече и с соса. Определено са много добри и това е моят вариант на junk food. Ако ми се яде нещо мазно, калорично, предпочитам го пред пържени картофи или бургери, готови от улицата. По-добре да си хапна малко домашно пържени тиквички. Както ви казах, консумирайте ги веднага, докато са още хрупкави. Ако ви останат след това, просто ги преведете в хладилника и ще си ги хапнете като нормални български пържени тиквички. Ако клипът ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и не забравяйте, че имаме Facebook и Instagram страница, които също може да последвате. А ако случайно пък желаете, може да ме подкрепите в сайта patreon.com, в който може да ми дарите малка сума, като най-минималната е $3.